Любовта дълго търпи и е милостива. Любовта не завижда, не се превъзнася, не се гордее, не безобразничи, не търси своето, не се раздразнява, не държи сметка за зло, не се радва на неправдата, а се радва заедно с истината. Всичко премълчава, на всичко хваща вяра, на всичко се надява, всичко търпи. Любовта никога не отпада. Ама където ходите да си строите къщички? Това са... Погледнете, всичкото това е къщички. Всичко, от което се нуждаем, е любов, заявиха те. Най-силни сме по време на любов, най-живи сме по време на обичам те, заявиха. Затова този ден е толкова ярък, толкова слънчев, защото е обагрен с тяхната любов, защото е сбъдната тяхната мечта, защото разбраха, че причините на сърцето са много по-важни от аргументите на разума. Ало, скъпа, да се обичате. Да се обичате, много да се обичате. Да се обичате много. Да сте безкрайно щастливи и винаги хванати ръка за ръка. Сърцето му е превзето от една единствена красавица. Той вярва, че на този свят за него е отреден един единствен човек и всъщност това е целият му свят. Боже вечни, който се забрал в едно разделените и се наредил да бъде неразривна връзката на любовта, който се благословил и Исак и Ревека и се ги направил наследници на твоето обещание. Ти сам благослови и тия свои раби Петър и Петя, опътвайки ги във всяко добро дело. Оставете бакшиш на видеооператора. За младожанци и за кумова, за всички гости и приятели. Да видя ръцете високо, високо, високо! Ама те са уникално хубави, моля да ги аплодираме силно. Петю и Петя! Единствено и само времето. И любовта на Петя и Петър. Заедно двамата. Защото любовта ти е по-желателна от виното.